Уважаеми членове на съвета на настоятелите на ХТМО, уважаеми колеги, гости, скъпи първокурсници! За мен е огромно удоволствие да ви приветствам с добре дошли на тържественото откриване на новата академична 2024-2025 година. Уважаеми преподаватели и следователи, за поредна година академичното семейство на нашия университет се увеличава с новия випуск студенти. Това е празник за всеки от нас и вярвам, че заедно с младите ни колеги ще преминем пред предизвикателството да създаваме творчески личности и да се поздравим още по-щастливи в деня на тяхното дипломиране. Скъпи първокурсници, вие избрахте ХТМУ за старт в своя професионален път. Уверявам ви, че сте направили верния избор, както за академично обучение, така и за личностно усъвършенстване и успешна кариера. От утре ще имате възможност да получите знания от изтъкнати преподаватели и следователи с много дългогодишен опит, хора, които ще ви бъдат не само учители и наставници, но и приятели. Те знаят как и могат успешно да ви преведат по пътя на знаещите и можещите. Доверете им се. Учете, поставяйте си високи цели и ги постигайте. Но заедно с това не забравяйте, че ви предстоят студентските години, а те са един страхотен етап от живота. Насладете му се. Уважаеми колеги, всяко начало е повод за радост, за среща с новото и непознатото и мечти за успех. Нека всички сбъднем своите мечти през новата академична година. Да ни е честита и на добър час! От името на всички първокурсници искам да благодаря за това, че ни се даде възможност да продължим нашето висше образование в Химико-технологичния и Метеорологичен университет. Сега зависи от нас да покажем какво сме способни. Опирайки се на многогодишни опити и традиции, вярвам, че през следващите 4 години ще утвърдим успехите си и ще представим университета в добра светлина. Желая на всички първокурсници новото начало, началото на студентския живот да бъде изпълнено с много академични успехи, взети изпити и прекрасни нови приятелства. Настъпва един нов начален етап, пълен за вълнение, възможности за учение и развитие. Навярно предизвикателство да бъдеш инженер е доста трудно, но с много упоритост, много учене и с подкрепата от страната на нашите преподаватели, вярвам, че ще успеем. Успешна и пълноценна нова академична година, колеги. На добър час! Уважаема професор Терзиева, уважаеми членове на академичното ръководство на Химико-технологичния и Метеорологичен университет, уважаеми студенти, преподаватели, гости на това официално събитие. Българска търговско-промишлена палата комуникира и има контакти с много университети, с научни институти, но това, което ни прави впечатление е, че с ръководството и с преподавателите, а също така и с студентите на Химико-технологичния и Метеорологичен университет, когато планираме определена съвместна дейност, тя се случва и се случва изключително бързо. Още веднъж пожелавам успех на всички вас и се надявам в рамките на учебната година да се видим по различни поводи в рамките на различни инициативи. Благодаря ви! Желая ви, без да се колебаете, да вървите напред, да участвате в тези трудни и противоречиви моменти за българската индустрия. Всеки ден излизат нови закони, всеки ден законодателството се хармонизира с европейското. Непрекъснато има нови неща, които вие ще трябва да решите. Напълнете съзнания, реализирайте ги и вложете усилията си в българската индустрия, в българската икономика. Успех! Уважаеми преподаватели, вие сте сърцето на този университет. Аз преди вече доста години бях част също от тези студенти и сега стоя тук, за да ги приветствам с добре дошли. Вярвам, че вашата роля е изключително важна за развитието на тези млади хора и превръщането им в бъдещи професионалисти. Вашата отдаденост и търпение им помагат да се превърнат в уверени и готови да посрещнат предизвикателствата хора. От името на Софарма искам да ви благодаря за страстта
която влагате в своята работа и усилията, които полагате ежедневно. Завършвам с пожелания за успешна година, нови знания и вдъхновение. На добър час! Уважаеми студенти, ще се обърна към вас с едно изречение. Продължавайте да бъдете изключително мотивирани, амбицирани и да развивате историята на Химико-технологичен и металургичен университет. Бъдете опора за вашите колеги и им подайте ръка в този така нелек момент, започването им във висшето образование и сменянето на ученическата скамейка с университетските аудитории. Уважаеми първокурсници, бъдете горди от избора, който сте направили да тръгнете по този не така лек път на висшето образование, но аз съм сигурен, че този път ще ви даде много възможности и моят съвет към вас е да се осланяте на тези възможности и да се възползвате от тях, защото развитието е пред вас и аз знам, че вие крачите смело към пътя на успеха. На добър час, колеги, бъдете здрави, успех! Благодаря ви! Уважаема госпожо ректор, уважаемо академично ръководство, уважаеми членове на съвета на настоятелите на ХТМУ, изключително съм развълнувана, защото за мен това може да бъде последният първи учебен ден, но за вас първокурсници това е една нова страница във вашия живот. Искам да ви пожелая много късмет, много да дързаете, да грабите с пълни шепи знанието, което този университет ще ви даде. Да знаете, че студентски съвет винаги ще е на ваша страна, ще ви помага с каквото може. И силно се надявам университета да ви даде толкова много, колкото на мен ми даде последните 5 години. На добър час!